Добър ден, хора! През днешно време искам да направя един клип, който да ви кажа живота горе-долу моя. Тук, колкото и да съм работил на много места, за сега с колегите се разбираме много, но тук, тая нова работа, където съм около 7 месеца, изобщо не се разбираме с колегите. Постоянно се караме, постоянно дигаме врява и така нататък, както и бригадира е така. Ми вика, ти си трън в очите. Така, но не е значение, хора. Да, така е. Не е значение, че те ще го видят клипа. Не ме интересува. Аз искам да се работи, а не се мене да ме кара всичко аз да правим и да ме юркат, а другите да си развеват шапката. Не е правилно. Ние затова всички сме отишли да работиме. Едно сме. Нали така, хора? Едно сме. Цяло. То сме там отишли, всички трябва да работим. Един ще работи, друг ще се клати, третия не знам си какво, петия не знам си какво. И всички да са против мене, да се подиграват и да ме юркат. Ама къде да ида? Аз търся всеки ден, чета обявите, пускам CV, чакам някой да се обади, нали? Ама знаете, че студеното време и зимата по-трудно се намира работа. Ще намерим нова работа и ще се махна там. Няма да остана и минута. Това не се понася вече. Но и всеки ден, като се прибера, си мислях какво да направя. Ако па напусна, ще остана без пари. Ако па продължавам да работя, ще се ядосвам. Може да се разболея, може всичко, нали знаете, много ядове и така нататък. Поотслабнах малко тук от тази работа. Да ви кажа, не е добре. Не е за мен тази работа. Трябва да се намери друга. Но постоянно търся. Не да ви се оплача, хора. Не да ви се оплаквам. Аз просто ви казвам, че е много трудно и нещо време ние хората сме станали толкова лоши, защото не може да така. Ти идеш на една работа, те да ти се качват на главата и ти си единствения сам човек, само работата, всички са е така. Другия седи сам и го подиграват и да викат, той да вика така, ти си ми трън в очите. Така, както да е. Разбрал съм много неща, но няма да ги кажа. Но това е съдба. Но намеря ли първа възможност, аз се махам от тая работа, няма да остана минутка, ама минутка. Защото за сега, където и да съм работил, никой не се подиграва, винаги е било весело, работата си върви. А тук работата не върви, а и аз се мъча работата, тя мъчи мен, защото аз като се ядосвам и такова, нямам желание да идвам на работа, нямам желание да работя. Така е, хора. Другото го оставам настрани. И всеки ден си мисля, ето, събота и неделя почиваме и викам, на понеделнички се събудя и викам, няма да идем на работа. Напускам, ако ще да ме уволнят. Но няма как. Отивам. Но не е с желание. Но както да е, искам да разберете, хора, внимавайте където ходите, какво правите, каква работа фащате, какви са колегите. И ако видите затруднения и колегите не са добри, нали, как спрямо тебе, важите си шапката и бързо бегайте. По-добре да сте щастливи, отколкото да се ядосвате, да се нервите, да става побоища, няма смисъл. Няма смисъл. Да се трошат мебели и така нататък, нали, работата. Ти правиш така проблем на човек, който те е взел. Така. Но се случват и такива работи. Трябва спокойствие. То е това, най-лесно. Оп, и ще напуснеш. Нали? Но много хора не могат да разберат. И винаги ще е така. Аз искам да кажа, защото има разделение между хората, в целия свят е така. Между ромите, между турците, между българите. Нали? Така. Има много разделение тук, в България. Българите, нали, повечето понасят ромите. Турци с роми пак не се понасят. Българи с турци тук-там се понасят, тук-там не се понасят. Така.
Така и така ще остане. И винаги ще има връжда между този род. Нали? Българи, турци, роми. Винаги ще е така. Вместо да сме така и да се помагаме един друг и всичко да е наред, да ни върви държавата, управениците да се оправят, да се издигаме нагоре и да сме щастливи всички. А ние така, всеки ден така. Бой, крадеме, биеме се и това е държавата. Ние не може да сме приятели един друг. Вече и истински приятели няма. Какво да говорим за тази България? Това е. Станахме, фащат се групи българи и групи роми и се бият и се колят и какво ли не. Това е сега България. Това е. Да се убиеме и да се извадим очите. Ама това е, хора, това е. Трябва да се работи, иначе как да же? Ще ходиш да просиш, ще ходиш да ровиш кофите. Това ли е моя живот? Не е това. Затова много хора ще избегат чужбина, ще ходят там да работят. Но най-странното, че като заминат там и вече доста години останат, те някои казват, аз съм вече германец, аз съм вече испанец. Абе хора, вие сте се родили в България и българин ще си останеш, където идеш милиони години да живееш там и там да починеш, ти си оставаш българин. Или като някой забравя вече горе-долу българския, се прави, вече знае германски, нали, немския, немския, и да ви кажат, позабравих български. Никога не може да си забравиш майчиния език. Така. И другото, което искам да кажа, защото тиктока, като направите малко пари, ромите, показвате на хората тук и кой са майчи и правите така, штракате с пръсти. Знам, че може да дадете лош коментар на клипа ми, но е така, истината казвам. Истината. Навсекъде се усираме, българите. Това е. Да не се обижда турците и ромите, аз ги слагам в един заним, в едно, всичките. Но трябва да се обединим и да се направим. А не ти да ходиш на работа и да няма желание. И постоянно да се крещи, да се вика и работниците, защото не може българин да командва ром, а и ром да командва българин, турчин да командва българин и обратното и така. Не може. На едно место българи, турци и роми не могат да работят. Това ще ви кажа. Не може. И то е така. Но някой път се случват да се работят. Не може да ги изпъргаме едните, другите. Нали? Но ромите повечето са брат, сестра, братовчеди. Това всичко работят, както по чистотата там са всичко роми. И не могат българите да се пред, само са шофьори на камиони, българите, всичко останало са роми. Така е, хора. Няма какво да се криме, няма какво да се лъжим. То ще е така. Това си от край време и това ще си остана. Винаги ще има връжда. Накрая ще стане вътрешна война накрая. И не се знае какво може да стане. Ние ще се избием един друг. Ние, народа, турците, ромите, българите, ние ще се избием един друг. Това е. Но това е живот. Няма да може да се оправи държавата България. Ние не може да се оправим народа, така моли политиците ни оправят. Така е. Малко пари се дават, малко заплати взимам. Но това е съдбата. Това е. Защото няма закони. Всеки си прави какво си иска. Те ги има, ама никой не ги спазва. Това е. Хайдете от другите държави да се правите какво си искате. Веднага са бе фанали и са бе турили в ареста или в затвора. Това е положението. Няма 5-6 като тук. Разпасена ган. Това е. Благодаря от мене, от Любо Луя, бъдете живи и здрави.